Мой специален гост днес, Пламена Гергинова, с която ще разговаряме по една много мистична тема, лично за мен, а най-вероятно и за голяма част от нашите зрители. Здравейте, добре дошли, Пламена. Здравейте, добре заварил, Стойчо. Руните. Какво са руните? Руна. Руни, руна, означава тайна. Или шепот, или нещо прошепнато тайно. Руните, с които аз се занимавам и много други хора познават като старши футарк, са магическа азбука. Тази магическа азбука може да ни насочва, напътства. Можем да се допитваме до нея, да искаме съвети и насоки или да съставяме формули, което вече е една по-сложна практика, с които да привличаме или да изключваме от живота си неща. Бихте ли ни казали малко повече за историята на руните? Да. Слушам ли? Да започнем малко от по-началото. Руните са 24 букви, знаци, символи на брой. В съвременната история, да речем, те идват от севера, от нордическите земи. Много по-дълбоко е изследването в момента и знанието, което се опитваме да достигнем, че те са езика на Хипербурея, която е една по-мистична страна и народ. Но в нашето съвреме те се ползват за допитване и за формули, в което нали, влиза и малко New Age традицията, която вкарва и новости в тази практика. Затова има разграничение как точно се ползва. Защото в новата традиция има включена и 25-та празна руна, която има допълнително значение, но тя е новост. Да. Гледам ви с интерес, защото съм сигурен, че това ще предизвика интереса и на нашите зрители. Какво означава празна? Като нула. Все едно няма знак върху тази плочка, тази дървена плочица или камък. Как се тълкува, когато няма знак върху нея? Тълкува се, все едно е всичкото и нищото, началото и края. Но това е традиция, която руската школа е вкарала началото на 70-те години, което е доста New Age като течение. По-древното познание ни свързва с тези 24 знака, които могат да бъдат и писменост, и система за допитване и съвети от повишите сили, съответно и начин да правим формули. Тоест? Формули, амулети, обединени символи, които ни предпазват, подкрепят или дори махат ненужното от живота ни. Това много хубаво го казахте. Аз сега ще покажа какво съм си нарисувал на ръката. Окей. И вие ще можете ли да го разтълкувате? Това е защитен символ. Имаме три знака. Турисас, Тейвас и Турисас отново. Те се затварят рамката на това, което ви предпазва от зложелатели, зависници, неприятни хора. Как така съм се сетил точно този знак да си нарисувам? Може би сте го видяли някъде в интернет. Не съм, да. Ще подскажа нашите зрители, че в нашата предварителна среща ние говорихме надълго и на широко точно за тези защитни символи с вас. И сега, за да сме полезни на всички, които ни гледат, има ли други такива символи и те на тялото на човек ли е добре да бъдат нарисувани, за да го пазят? Ще започнем пак малко по-отзад. Руните се поканват в живота ни, за да свършат определена дейност. И те трябва да бъдат временно изписани или временно позиционирани някъде. След като си свърши тяхната работа или тяхната задача, за която сме ги поканили, ние им благодарим и ги пускаме посредством унищожаване или изтриване, както вие сте си нарисували на кожата, това ще се изтрие.
Ако го имаме на листче или на дървен материал, също може да го унищожим. Те имат задачи. Не може да си ги татуираме, както сме виждали по красивите сериали с викинги и така нататък. Това по-скоро активира руната по начин, по който тя работи така, че започва след това, а както видите има защитен символ, да ви защитава от абсолютно всичко и дори да отблъсква хубавите или лошите неща от вас. Не трябва да се татуирате, не са перманентни, те са временни, когато ги ползваме за такъв тип практика. Току-що казахте на нашите зрители да не си татуират рунически символи. Да. Откъде идва увереността, че работят? От практиката ми. От практиката ви? Да. Да. Която какво ви диктува? Какво ми диктува практиката ми? Да, какво ви казва? Тоест имате много случаи, в които всичко това, за което днес говорим, се е случвало. Не само моята практика, нали, имам общуване и с други хора, които имат познания и опитност и се обменя някаква информация, но като цяло да, от моята практика мога да кажа, че това е начинът, по който работят. Колеги са споделили, че наистина татуираното символ, че може да стане чисто противоположно на това, което сте си замислили. Mm-hmm. И като цяло, това, което съм чела за древните практики и от авторите, които съм намирала като в древността и са изследвали тази тема, са били, че всъщност да, това е метод за допитване и нещо за временно ползване, не просто да се обозначиш с него. А също нося символ. Докоснах си микрофона. А какъв символ носите? Нося райдо. Това е една руна, която означава предвижване напред. Стремглаво предвижване напред. Тя е като колесницата в Таро, ако така мога да го дам като символика. И тя движи за... Тя служи за много екшен. Така ли? Да. Всъщност, вие по този начин предизвиквате да, да се случват неща около вас. В момента, да, съм инвокирала в живота си силата на тази руна. Но държите една турбичка и предполагам, че в нея са руните, които ми показахте на предварителната ни среща. Да, това е моят персонален сет. Когато човек го ползва за допитване, е хубаво да е чисто персонален и да не дава да му го пипат други хора, защото се е свързал много-много енергийно с него. Угу. Това са руни, които съм изработила при поч от 20 години вече. Mm-hmm. Те са на дървен материал, защото традицията... Мога да ви дам моя таблет, за да ги подредите по-хубаво. Добре. Това е част от символите. Малко са... Така е... Аматьорски, но на мен ми вършат прекрасна работа. Защото много интуитивно съм се свързала с този сет. Както казах, традицията да е на дърво. Защото в света на тези хора Игдразил е дървото, от което произлиза всичко. Това е дървото на живота, където са и позициране на техните светове, в които вярват, че ги обитават различни същества. И от самия Игдразил, който е ясен, е направен първият човек. От Ела е направена първата жена в скандинавската митология. Дървото Игдразил съдържа 9 свята. 9 свята, които може да покажем в един момент. Там са населявани от богове, светли същества, джуджевидни същества, великани, които са с огнена или с ледена природа. Там е и Ада, там е и Мидгард, където обитаваме ние хората. Това ли са всички или не? Имате още не. 24 броя са. А как се случва гадаенето с руни, за което всички наши зрители най-вероятно са чели в мрежата? Аз не обичам да използвам думата гадаене. Да не казваме гадаене, а как? Допитване. Допитване. Насоки. Насоки. Съвети. Така. Когато има човек, който иска да попита нещо, което най-добре е да е в по-висшия смисъл, а не в битовия,
Mm-hmm. Да, разбирате за какво говоря. Аз съм медиатора за него, който прави това допитване, тъй като моя сет се ползва само от мен. Аз тегля три руни първоначално, за да направим общ анализ. Една, две, три, като те символизират норните, които плетат съдбата и живеят в корените на Игдразил. Миналото, настоящето и бъдещето. И така започваме с един общ анализ. Минало, настояще, бъдеще. Когато излезе допълнителни теми, питаме допълнително за тях. О, ще направим един опит, един експеримент. Хубаво е да сме много сериозни и да има сериозен въпрос. О, да, да. Така ще ползвам крака ми най-вероятно за... Искате ли пак да ви дам? Заповядайте. Дайте. Готов ли сте въпрос? Дали съм готов с въпрос на глас ли трябва да го задам? Трябва да е много конкретно оформен или да е цяла тема от живота ви, която засяга? Колко лично... Интимен свят, здраве, бизнес, пътешествия, учение. Хайде да попитаме. Очаква ли ме скоро пътешествие извън България? Затова бихме могли да изтеглим една руна. Не цели три. Да. Близките, бих казала, 3 месеца. Може да очаквате пътешествие, защото тази руна е свързана точно с това. Нов път, ново преместване, дори нова работа. Но и успешно завършени проекти. Това е все едно два коня в профил се допират главите и затова е свързана с път напред. Загадъчното в случая е, че на мен наистина ми предстои скоро пътешествие извън страната. Не го наричам пътешествие, а пътуване. Пътуване, да. Така, и какво друго бихме могли да попитаме руните? Руните изначално в древността са допитвани за много важни социални събития. Раждане на дете, какъв ще е негов път и какво трябва да... Нали, какво ще е правилно за него живота. Ако отиваме в битка, какво мислят нашите правци или заобщо божествата за изхода на тази битка. В съвремето ги питаме някакви доста по-битови неща. Сещам се нещо. Можем ли да попитаме руните за изход от война? Не бих се наела да дам Добре, този отговор. Okay. Можем ли да попитаме руните за не. Можем да опитаме руните всичко. Въпрос е тълкователя колко е опитен. Аз не бих се наела да дам отговори за здраве, за война и за такива развръзки. Но това е възможно, защото ако си представим, че сме няколко хиляди години назад във времето, такива въпроси са били задавани. Абсолютно. Добре. За какво най-често питат хората? Всяка информация е ценна за нас като хора, ако успеем да асимилираме и разтълкуваме и приложим към нашия живот. Mm-hmm. Ние може да ходим всеки ден на духовни лекции и нищо не разбираме от тях. Мъдърен е този, който знае, който прилага в знанието всеки ден. Да. Колко казахте, че са руните? 24 на брой. Знаем ли защо са 24 и има ли някаква символика в това? Има една легенда, да? В която бог Один, чували сме за бог Один, Вотан и така нататък, се обесва сам на дървото Игдразил за единия си крак, висейки надолу с главата, за 9 дни. Накрая на това висене или на тази саможертва, той дори отдава лявото си око на един великан и след това получава познанието за руните. 9 пръчки се откъсват от дървото Игдразил и падат, образувайки една специфична решетка, решетката на Уирт, в
в която може да видите всеки един от тези символи като геометрична, божествена геометрия съвпаднал. В тази решетка се съдържат всички тези символи. За мен тази история, че няма как да има познание без някаква саможертва и изобщо отдаденост на познанието. След това той получава руните и започва да борави с тях. Срещал съм, че има общества с много запалени, вдъхновени от руните хора. Аз смятам, че нашия народ, българите, изобщо по-скоро траките, също сме много свързани с тях, защото те се намират и по нашите земи. Много странно е за мен, или не само странно, но и любопитно, че най-стария рунически надпис в Европа е намерен в Ситово, в Родопите. Над 4000 годишен надпис с руни. Имало опити на учени, изследователи да го разтълкуват. Има няколко хипотези, но никой не е застанал и да каже, това е превода на този надпис. Но факт е, че когато отидеш там, виждаш, че знаците са едни и същи с това, което ползваме в момента като... Можете ли да го възпроизведете? Не мисля, че на език, който ние владеем изобщо, дори вокално. А с руните можете ли да го... Някои знаците са много неясни в самия надпис, заради времето и изхабяването на скалата, но други са изключително ясни. Аз ви предизвиквам. Знам, че това е трудно и почти невъзможно, защото според информацията, с която съм се запознавал, този е един от най-древните надписи, намиран някога на планетата Земя. Друг е въпросът, че освен него има и толкова много артефакти, които ние днес няма как да познаваме. Но да продължим с магичността на руните. Възможно ли е те да ни подсказват нещо, което е отвъд реалността, в която битуваме? Всеки инструмент, до който се допитваме, било то руни, идзин, таро, боб, кафе, той ни превежда отвъд вуала, където информацията би могла да ни бъде дадена или съответно отказана. Вие допитахте ли се до тях дали да участвате в нашето предаване? Да. Как ви хванах? И какво ви казаха руните? Дадаха ми доста еклектичен отговор. Разтълкувайте го, ако обичате. Какво значи еклектичен отговор? Еклектика, всички знаем какво е, но да. Отговорът беше, че ако искам да постигна нещо, трябва да се престраша и да скоча в бездната. Вижте, какво са ви казали? От теб зависи, напред или назад, но да, като цяло имаш характеристиката да... Да. Продължавам обаче да любопитствам и да задам един такъв въпрос. Могат ли руните да ни кажат каква ще бъде следващата година за нас? В съвременна традиция, в която се прави допитване с руни, има най-различни подредби. Те са продукт на съвремето ни. Може да направим за следващата година цялата по месеци подредба, не чисто персонална, може да направим за световния план, за държавата. Но това са, нали, вече практики от подредби, които са в съвремето. Да. Ако... Сетих се. Ако при вас дойде човек и ви попита, добре ли е до година да сключа граждански брак? Могат ли руните да му кажат да или не?
Особено е, защото в руската школа някои хора ги свързват с астрологията и през нея ползват и руните и миксират доста различни теми и практики. Ако при мен лично дойде човек и ме попита дали до година е удачно да сключи брак, по-скоро бихме направили някаква допитваща се подредба кога и как и защо и в кои месеци е... Т.е. да разчепкаме малко въпроса, а не просто конкретно да зададем до година добре ли. Ама кога до година? Ама как? В кои месеци, в кои дни и така. Малко да се, да, разбирам, конкретизира въпроса. Разбирам. И дори този човек е подходящ за брак. Опитвам се да се сетя и ще помоля моите редактори да ми подскажат дали до момента сме правили предаване за руните. Мисля, че не сме. Затова стъпвам внимателно в тази тема, като в гората зад вас. Защото, и зад вас е гора, страхотно. Не си знам от... Да. Главният ми редактор искам да ми отговори, ако обичате. Имате ли... Не сме правили. Не сме. Имате ли такъв смартфон? Имам смартфон, да. На него вижда ли сте, когато си включите Bluetooth, какъв е символа? Да. И той е... Обвързана руна. И я ми го покажете. Вие имате ли го при вас? Можем да го видим на екран, по принцип. Но да, това е Bluetooth, като беркана с хикс между нея. Вие имате ли го на дървените вътре? Не, защото това е обвързан символ. Аз го имам като два отделно. Тоест искате да ми кажете, че знака за Bluetooth е съставен от два... Две руни. Има две теории, освен това, за тази история. Я да чуя. Харолд, който е бил викинг и е обединил мирно Дания и Норвегия. Mm-hmm. И освен това е пренасил доста информация и търговски стоки между тях. Се е казал с най-прякор синия зъб. Имало е най-вероятно син зъб. Затова Bluetooth в наше време е системата за пренос на данни. Но тя обединява неговите две инициали, неговите две първи букви. Harold, the Bluetooth. Като имаме Бъркана. Да. И Харолд за Х, която е от по-младшия футарк. Самата азбука търпи развитие в годините, има по-стара версия, по-нова и вече към 18-19 век исландски руни, които се ползват, нали, в... както сме виждали по филмите, с някакви щитове, така, обединени. А, как ми подсказвате нещо? Като казахте щитове. Тоест, те могат да служат и като защита от враговете, да, с които водим война. И като война. Компас. И като? Компас. Да се върнете до брега, да има шанс да намерите винаги бряг. Как става това? Има такива символи, които са много сложни, съставени от руни, които са ползвани точно за това. Защит, когато влизаш в битка, или когато тръгваш на път в морето, като моряк, търговец или воин, да можеш да се върнеш, намериш брега, да има надежда. Да. Нашия разговор започна с това, което показах на зрителите ни, изрисувано на... Това е доста basic. Ръката ми. Какво означава basic? Много семпла, основна съставна формула, която се използват две руни, едната от която се повтаря. Тя прави рамката реално, както виждате на ръката. Първата и последната тази са една и съща. И тази се е една и съща. Е друг вид. Но те, трите, по този начин съставят защитен символ. Защитна формула. Колко дълго ще ме пази тази защитна формула? След като се изтрие, поне още две седмици. Ако не си свърши работата след това, пак си я нарисувате, пак я оставате с изтри и така. Докато не махне всичко ненужно и неприятно от живота. Аха! Какво ми подсказахте току-що? И как нашите зрители най-вероятно ще започнат да рисуват по себе си
не за препоръчвам. Затова искам да ви задам и един от най-сериозните въпроси. Да се нашарят ли с руни или да внимават много какво слагат върху себе си? Да, това трябва да е дисклеймъра. Не правете това вкъщи. Освен ако не сте се допитали до човек, който има така практика и познание, не си сваляйте от интернет някакви случайни символи, защото те могат да се окажат и портал за нещо много кофти. Пътя е дълбоко познание или доверие на някой, който не е добър практик. Това е. Това не е kitchen witcher и не може вкъщи просто да сидиш и си рисуваш някакви неща и да очакваш. Вие казвате нещо много важно в случая. Познанието е добре да бъде дълго, напоително и посветено. С образователна цел, а не с своеволия и експерименти, които могат да доведат до нещо начин. Друго. Особено с тези символи. Аз мисля, че човек, който е тръгнал по пътя на познанието, той няма за цел да ги ползва за комерциално използване. Пламена Гергинова, благодаря ви за това участие. И аз благодаря за поканата.